В студиото на Европа сутрин вече е Житомир Пенаков, коментатор на Евроспорт. Нерядко го чувате и в спортните новини на телевизия Европа. Проследява важните спортни събития и за нас. Добре дошъл! Добре дошъл! Житомир, разбира се, досетиха се нашите зрители и слушатели. Ще си говорим с теб за това, което престои след два дни, даже няма и толкова вече. Световното в Русия, голям спортен форум. Светът, знаем, става футбол в такива моменти. Да не кажеш сега за началото какво са предвидели домакини, как са условията, още повече, че не се пак Русия домакин в конкретни случаи, няма как да няма и политически оттенък това събитие, още повече в Русия страшилището на Запада. Не? Ти много теми нахвърляй, още а, да, да да, в да, този нахвърля. първи въпрос. А, а, за... Да, но те са свързани, всъщност има логика, защото всъщност а, около откриването няма много голяма яснота, а и около цялото Световно първенство всъщност има много по-малко е, такива промоционални материали. Изобщо за това Световно първенство в Световните медии се говори много по-малко, отколкото за други големи форуми. Пак и някаква от... Изолация на Русия ли се правили? А, те са обвързани нещата, защото, както и ти отбеляза, Русия, повечето западни и световни медии така се дистанцират от Русия, а самата Русия пък не вижда смисъл самата тя да, да бъде инициатор на подобни събития. И то се случи както и с Олимпийските игри в Сочи преди 4 години. Руснаците концентрират абсолютно всичките си усилия към въпросните две седмици на събитието. Докато, тъй като световни първенства и игри много често се използват за промотиране на дадена държава и като туристическа дестинация и по ред други причини, обикновено година по-рано започва едно... Жестока рекламна кампания, всичко. Именно, именно, информационни а, така потоци започва да тъкат още от място на събитието. Но това нещо в Русия го няма. Затова има много малко информация какво всъщност са предвидили домакините, каква е обстановката на, на място. Едва тук в последните няколко дена вече започна да се говори малко по-сериозно, а и от чисто спортна гледна точка, футбола си беше зает с обичайния календар, който приключи средата или край на месец май с клубните първенства и с шампионската лига, така че до тогава феновете, а и отборите и футболистите си бяха заети с други неща, а, така че наистина и чисто политическата част се отразява малко на подготовката за първенството, но аз мисля, че това няма да се отрази по някакъв начин на самия шампионат, защото а, и, и преди историята помни много а, такива флиртове от страна на политици, политически режими, политически конъюнктури с а, големи спортни форуми. Тя, историята на столната представа е пълна с такива, още от 30-те години, когато Мусолини Приема домакинството на Италия като възможност да направи супер реклама на фашистския режим. И тогава Италия, която е в доста незавидно финансово положение, буквално е разорена само и само да бъде прието в Световното първенство. После има 6-те години а, разни хунти в Южна Америка, които също се опитват по всякакъв начин да влият. Но истината е, че накрая спорта а, се оказва с много по-непреходна стоеност и. Политиците и политическите режими минават и заминават, но тези големи. Спорта си остават, топката си се разиграва между играчите. Да, те си остават много по-добри. Хората се радват добре, а, като а, чисто подготовка на съоръженията, как стоят нещата? Добре ли ще се представят руснаците? Да, руснаците не, не е ясно колко са похарчили. За Сочи бяха 50 милиарда, за Световното първенство се говори за 200. Но това не се концентрира само върху стадионите. Говорим за инфраструктура и всичко останало. А, така че за самата Русия това също е страхотен повод това излъскване на градовете до макини. Самите стадиони, поне от това, което виждаме до тук, са наистина много красиви, чисто архитектурно са много интересни решения, защото руснаците се стремят да така да конструират стадионите, че те да отразяват някаква местна специфика, особеност беше един от стадионите, не в, в Казан, може би беше, който е едва не като космодрум, защото пък града е много тясно свързан с космическата индустрия, има други стадиони, които а, наистина някаква специфична местна особеност отразяват. А ще устоят ли на буйния руски нрав на феновете, защото знаем каква е положението там? Uh, стадионите, между другото, са конструирани така, че след края на световното първенство много от тях да бъдат uh, редуцирани, да бъдат направени по-малки, за да се си вече да се ползват от uh, местните клубни отбори, а не да остават ини големи монументи и след това да uh, остават и ни паметници. Реално. Или паркинги, като най-скъпи в Бразилия. Да, и има сумати олимпийски стадиони, които, примерно, много стадионите 94-та в Съединените щати или а, за игрите в Атланта по-скоро, които сега са изоставени. Те, те не функционират. А, но, но така стремежа и тенденциите на последък са а, и в чисто архитектурно и дизайнно отношение, така да се направят стадионите, че те да останат действащи и да Продължат да се ползват. Но да, това беше един от големите въпроси, защото се знае, че руските фенове са доста. имат лоша репутация заради управлена група от тази така, маса от феновете, но аз мисля, че проблемите с хулиганите в Русия не са по-големи, отколкото в други държави, така че не мисля, че това ще бъде някакъв проблем. Откриване в четвъртък и веднага първа среща на домакините с Саудитска Арабия. Да, малко беше променена регламента в това отношение. Преди години действащия световен шампион откриваше първенството. Сега го промениха с отбора Домакин. Но, окей, няма проблеми. Малко матчен, спортно-технически не струва много с Саудитска Арабия, но няма значение. Важното е, че първият матч винаги се гледа веднага след откриването, така че. Поздан, че има кой играе. Как са отборите тази година? Има ли ти имаш ли си фаворит по принцип? Анализаторите, колегите ти на какво залагат? Четах някъде информация. Франция бил най-скъпият отбор. Роналдо пък много сериозно го пазят. От какво го пазят? Роналдо... Ще му бъде трудно. Не знам дали <съправи> трябва да го пазят, защото той малко сам се забъркал в неприятности с едни коментари в Найса Чемпионската лига, че иска да си тръгва от Реал Мадрид. Медиите веднага му скочиха да искат подробности. Той за .е. да се извинява, но не, не, аз друго имах предвид. Такива обяснения. Не знам от какво трябва да го пазят. Имам предвид, че и чисто физически и сериозна охрана. Е, това... Само, само приготвили. Това е нормално. Всеки отбор за тези неща се, се грижи. Руснаците, например, така са организирали домакинството, че, например, предоставиха едно летище отделно на отборите за техните чартъри. И много отбори са базирани в Москва, въпреки, че не играят в Москва, играят в а, други градове, но базите им са около Москва, имат си отделно летище само за тях а, и, съответно, чартъри, които са предоставени на тяхно на сположение, защото така е много по-лесно, както ти спомена, сигурността им да бъде а, гарантирана, защото сега ако са пръснати из цяла Русия, това означава много по-голям ресурс за служби и така нататък. А, така че сигурно, съм, няма да допуснат там абсолютно никакви е, компромиси. Така че сигурността на, и на отборите, и на феновете ще бъде гарантирана максимално. Някой допинг скандал да не взема да изкочи пък? А в ФИФА се пази много е, усилено от такива неща. Няма. Там такива опасности няма. Може нещо друго да има неочаквано, но за допинг, в футбол допинг скандали, аз лично не помня от много-много време. Не и с големите фигури, не и на такива големи форуми. Отборите как са? Отборите, ако говорим за това, което ме попита преди малко, кой е считан за фаворит, няколко са. Французите, ето ти ги спомена тях, наистина е много силен сбор от единици. Въпрос е дали като колектив ще успее да преодолеят. Има примори, в, в, в които не успяват. Да. А, да, има... Лично за мен, поне при Франция, има така един голям а, въпрос, а, как... А... Същото интересното е, че Бразилия, Германия и Франция са трите отбора, които на първо чете не изпъкват пред останалите. Но всеки един от тези три отбора си има някакви собствени вътрешни проблеми, които а, трябва да преодолее. И всъщност а говоряки за фаворит, отбора, който ще спечели титулта, ще бъде този, който успее най-добре да се справи с собствените си проблеми. Защото е ясно, че това са отбори с много високо качество, така че трябва просто да се съберат за този един месец. Бразилците има да се справят с комплекса от много тежката загуба преди 4 години, 1 на 7 в къщи. Това е абсолютна трагедия, за която в Бразилия още не се говори. Тази тема не се споменава и то нямаше и до сега поводи, защото бразилците бързо и лесно си минаха през квалификациите, бият с лекота в контролите, обаче когато дойде Световното първенство, нещата изглеждат по различен начин. Така че, чисто-психологически, ще видим дали са се справили а, с този шамар, който получиха преди 4 години. Германците нямат нито един голмайстор. Просто нямат в състава човек, който всяка година да вкара по 20 гола и Йоахим Льов да знае, че може да разчита на такъв човек. И кой ще вкарва главата, Това е големия въпрос. А в Френския фаворити. Да ами те са световни шампиони. Последните 3 или 4, 4 първенства, те са минимум полуфинал. А, минаха квалификациите без проблеми. Германия си Германия. Има клишета по тази тема достатъчно, че футбол е игра, в която два отбора играят е и накрая Германия бие. Е, значи, ако стигнат някъде около някой финал, Меркъл може да се появи в Русия. За сега тя, тя твърди, че няма такива намерения, но може и да отиде. Тя изпрати германския национален отбор е, доста е. топо, но това естествено всички го направиха. И Макрон, и испанския премьер новия, и той се появи на базата на испанците, за да ги изпрати. Аз мисля, че от всички така, водещи фигури в Европа, мерки в най-близки отношения с Путин, така че може би това е най-нормалното нещо от всички, точно тя да се появи. Но предполагам, че няма да бъде само тя, който да отбор да стигне напред в шампионата, ще си има и съответната политическа подкрепа. Би ли ни казал твоя фаворит? Кой ли предпочиташ за сега да не, любимо... да, да не объркваш хората, които задръскват там а, в а, фишовете прогнози? Моя любим отбор, както и на много в България, защото знам, че имам такива съмисленици, е Италия. Италианците не се класираха, така че от тук нататък съм за. <laughs> да, те, те културно отпаднаха още в квалификациите, така че от тук нататък нямам абсолютно никакви предпочитания. Дори в подобна ситуация ще фаворизирам някои от аутсайдерите, защото, ето преди малко изброихме фаворитите, но има отбори като Португалия, Испания, които да да, също си имат своите шансове, не бива да бъдат подсенявани. И, ами, и още нещо, което лично аз така пред... съветвам а, зрителите на Столното първенство, първите две седмици са много интересни, защото можем да наблюдаваме отбори, които много рядко виждаме. Дори не на 4 години, колкото са световните първенства, някои, ето като Египет, за първи път от 28 години участват на световно първенство. Аз никога не съм гледал Египет на световно първенство. Отбори като Япония, африканските отбори, Коста Рика, това са отбори, които играят много различен футбол, това, което ние сме свикнали да, да наблюдаваме. И Същност Иран също, ето, когато Тоест, говорим ще, за футбол и ще политика. Ще бъдат нахъсани, ще има повече зрелища, така Това ли не казваш? Да, те, са, те са отбори, които а, а, как една много хубава подправка са на това световно първенство. Те показват един съвсем различен футбол и са много интересни за наблюдаване. Не защото ще бият, а защото наистина представят една друга гледна точка за играта. Нещо съвсем разчупен модел имат от това, което ние сме свикнали да наблюдаваме тук в Европа. Вероятно и повече голове. Да, ще има отбори със сигурност, които ще вкарват с лекота, но също така и ще допускат. А то това е най-важното да допускат да повече голове, за да става още по-интересно. Но първите, така, груповата фаза е интересна, защото просто може да се наблюдава различен футбол от целия свят. Вече от 8 на финали на нататък всичко се свежда до големите отбори и кой как ще се справи през директните елиминации. Така че, нещата далеч не се свеждат до. 3-4 големи отбори, кой ще спечели купата. Всъщност има много други интересни а, теми, има много други поводи, заради които да се наблюдава с първенство. Разговорът не отива към финала. Сега около ФИФА се завъртяха едни проблеми през 2015 с, с скандалите там за да, корупция, да. което сега разобеди и спонсори, обаче виж ви, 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 какво стана, китайците се намесиха и тук положението е закърпено. А, значи те в ФИФА там ври екипи от много време а, и 2015 та поредната порция. Всъщност дори ако трябва да свърнем малко по-назад, то а, това световно първенство е наследство от старото ръководство на ФИФА, което пък си тръгна точно заради това световно първенство, защото тук вече, нали, в, малко в сферата на спекулациите и на конспирациите, но а, голям шок беше, когато Англия а, кандидатстваше за домакинство на, на това световно първенство и накрая а, тяхната кандидатура получи три гласа, примерно, нещо е такова. И а, принц Уилям, ако не се лъжа, беше там, защото англичаните се бяха приготвили Естествено, когато, да те са, са, да, когато те са кандидати, кой друг, ако не Англия, само че това беше голямо удар по тяхното самочувствие. И от а, там нататък започна един процес а, така на много силно желание за реформация в ФИФА, който доведе и до смяната на Сеп Блатер, до какви ли не разкрития, как Русия и Катара са спечели домакинството, но това не промени факта, че това са домакините. Сега от тук нататък, а, аз ти го казах преди малко, а, един спонсор ще се изтръгне. Няма значение, това е световно първенство. Спонсори винаги ще се намерят. А, и... Въпросът... Пърте не са проблем. Не са Знах. проблем за такива... Да, и да няма спонсори, Русия ще се погрижи. Ще се погрижи. Въпросът е в един друг аспект, дали са се погрижили, защото се появи една много любопитна информация и с това ще завършим, че около такива събития се засилват и интересът към така наречените труженички, а, хората с, с, от най-древна професия и а, Русия се оказа, че може би се, и се е наложил да внася отвън, за да задоволи интереса. Четах, да, четах такива е нали? Четах такива заглави. Това е малко извън а, а, сферата на спорта. Не, но... не, защо? Спорт си, за някой си е спорт. А, за някой е спорт, да. <laughs> а, безспорно. А, но мисля, че те такива проблеми имаше дори, когато Европейското първенство беше в Белгия и Холандия. Нали? Холандия конкретно, когато има славата на европейски световна столица на този тип спортни прояви. Та дори там имаше внос, така че... Така че, да, това. Нормално е, да, всъщност. <_ JJonak> концентрация на доста футболни фенове от цял свят ще има, така че трябва за, за всякакви вкусове. Да за всеки ти има по нещо. Добре, Малко ти благодаря за това костуване и който направи. Сигурен съм, че е било много интересно за нашите зрители и слушатели. Житомир Панаков, гост на Европа сутрин. Продължаваме след малко с новините и ще се разделяме след това.